Малко повече от седмица остава до 1 март и продажбата на мартеници във Варна започна. Продавачите на традиционният български накит споделят, че все още голямото търсене предстои. Ключови за продажбата места във Варна вече са изпълнени с щандове, на които се продават черно-белите конци. Огромно разнообразието от цени и модели, а от година на година фантазията на майсторите, които ги създават, е все по-богата при използването на материали и теми. Любими приказни и фолклорни герои, традиционни и модерни образи, всякакви варианти на традиционните пижо и пенда могат да бъдат открити по щандовете. Седмица преди 1 март има ли интерес от страна на хората? Започна ли търсенето? Започна, да. Лека по лека. Първоначално, нали, нормално е хората да оглеждат, да видят какво има, нещо ново има ли, няма ли. И лека по лека. Какво търси българина? Обича традиционното, но като цяло се интересуват и от нови неща. Какво търсят варненци? Какъв тип мартеници? Ами може би повече на вълната наблягат, на естествените. Това са времена тенденция ли или от последните години това се забелязва? Последните години се забелязва. А какъв бюджет отделят българите за мартеници? Еми, според зависи. 10-20 лева. Освен традиционните мартеници, някои майстори правят и елементи, които да останат и след месец март, като украса на дома. Това са неразцъфнали лалета, които могат да се ползват целогодишно, могат да бъдат като букет, могат да се поставят в саксия и са с надпис, че си та баба Марта, като мине баба Марта, самаха надписа и остава за цялата година. 1 март, празникът на баба Марта, в българските традиции е символ на пролетта и носи пожелание за здраве и плодородие в началото на новият цикъл на природата. Традицията е свързана с древна езическа история. Легенда, възникнала през 30-те години на 20 век, свързва появата на мартениците с прабългарите.